Десетина дни остават до началото на учебната година. Колкото и да страдаме, лятото е към своя край. Ще имаме ли възможност за още някой друг удължен уикенд на морето или пък на планина? Разговор с доктор Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте! Добро утро! Като станах сутринта и дойдох насам, направо ме скова. Не се видях с жена ми, обаче съм сигурен, че е приготвила вълнените чорапи за до вечера да спи с тях. Аз също си мислех, че с това захлаждане в началото на седмицата много хора ще си облекат есенните дрехи. Ами септември е, започваме вече да имаме от онези явления, от онези температури, които трябва да ни напомнят, че на 23 септември все пак ще дойде и астрономическата есен. Така ли ще бъде следващите дни? Не, само началото на седмицата или първата и половина с драстично по-ниски температури, онези горещини, които имахме преди това, постепенно ще отстъпят. Между другото, това е картата на синоптичната обстановка, която ни очаква през днешния ден. Виждате това ниско налягане, което се формира там в района на Балканите. То ще донесе значителни валежи в нашата страна, както и на юг от нас. За това малко по-късно, но като цяло пък, ако погледнем на запад, доста високи температури в една област на високо атмосферно налягане, в много райони на британските острови, в Франция и останалата част от Западна Европа, ще отчетат температури до 30 и над 30 градуса, т.е. отново ще чуем, че при тях лятото продължава. Обаче практично тук за нас да си помислим, сряда е 6 септември. Имаме 7, 8, 9, 10. Обикновено хората правят така наречения удължен уикенд. Да го правят ли сега? Да, поне от гледна точка на прогнозата за времето. Времето няма да им създаде особени проблеми напред, но първата половина от седмицата определено ще бъде със значителни валежи в много райони от страната, отначало в западната и централната част. Нека да споменем, че тази сутрин през изминалата нощ най-значителни са валежите в Югозападна България. Там има до 35 литра на квадратен метър. Циклон, който ще се формира над Балканите, ще донесе значителни валежи в много райони от страната. По тази причина има и обявени предупредителни кодове. Силен вятър в западната част на Балканите, на юг от нас също значителни валежи. Общо заето, за разлика от Западна Европа, където ще е топло и сухо, на Балканите пък този циклон ще донесе есенно време. И пак ако с удължения уикенд се съобразим. Да, море или планина? Е по-добре. И двете. То винаги е добре и двете. Да, и двете. Макар, че планината крие своите рискове, както и морето. Да. През втората половина от седмицата. И двете през втората половина от седмицата. Като трябва да имаме предвид, че с това понижение на температурите, високи температури втората половина от седмицата вече няма да има такива, каквито имахме досега. Сутрешните температури ще са по-ниски. Когато излизаме в планината през втората половина от седмицата, въпреки че не очакваме валежи, сутрин и нощните температури ще са ниски. Нека да отбележим, че и тази сутрин на Мусала вече валя сняг, т.е. 0 градуса слизат доста по-ниско. Така че ако се качваме във високата планина, нека да имаме и това предвид. А по Черноморското крайбрежие, това, което... Ето, това е Мусала. Да. Ето и снега, който е валял. И е като, нали, онзи афоризъм. Ако живота ти предложи лимон, направи си фреш. Тук на хората си... Да. Завалял ги е снега и си направили снежен човек. Колегите там първи усещат, че идва есента и зимата. А колегите ви най-вероятно са го направили, така ли? Тези, които измерват и са ни изпратили информация, че има сняг, какво е количеството. И като цяло, щом има толкова сняг, че да си направят снежен човек, значи определено отиваме към есента. Е хубаво човек да има предвид, че когато се качва, особено над 2500 метра, да кажем, е вероятно да има и сняг и да с подходящо облекло, подходящи обувки. Добре е да ги припомним тези неща заради трагичните случаи, които много често се случват в планината, заради неподготвени туристи. Водата на морето обаче. През последните седмици имаше много, за съжаление, трагични случаи. Морски течения, които удавиха хора. Сега какво ще бъде? Ще може ли да се насладят на последните, да кажем, две седмици до началото на учебната година хората и да се порадват още малко на морето? За съжаление, първите дни от тази седмица и там ще усетят разликата в времето. Ще има валежи и по Черноморското крайбрежие. Имаме и една карта за валежите там. Да. Повече ще са те в южните райони от Черноморското крайбрежие. Ще има и грамотевична дейност, така че когато има
тази думичка в прогнозата. Моля всички да се съобразяват с това. Грамотевичната дейност е опасно метеорологично явление. Навсякъде, както виждаме, дори в градовете, хубаво е, когато гърми, да стоим на закрито. За планините съвсем това се отнася. Ето, между другото, метеорограми... Тоест, звали ли не във водата? Категорично, да. Не във водата, да не си правим експерименти. Много обичам да сме във водата. Има обстановки, при които може да се влиза във водата, но това преминаване на този студен атмосферен фронт ще донесе по-активни атмосферни процеси по Черноморското крайбрежие. Между другото, можем да погледнем и температурите, които са в периода 11-18, понеже питате дали ще се върнем към по-топлото време. Тук попада и 15 септември. Като цяло изглежда, че този период ще е с температури по-високи от климатичните норми в нашата страна, но вероятността за валежи е сравнително малка, но уточнения, които касаят конкретен ден, дали ще вали за първи учебен ден, предстоят да бъдат правени. Като цяло за сега вероятността за валежи на 15 септември е малка. На много места има пожари сега. Тези дни, днес, утре, до сряда, ще помогнат ли на огнеборците, както и на доброволците да се справят с тази тежка ситуация? Да, ще има валежи, които ще помогнат в това отношение, но пък трябва да споменем и вятъра. Отначало северозападен днес, още до вечерта ще се обърне от североизток, в източните райони ще се усили, така че той ще остане като предпоставка за вече възникнали пожари, но нататък по-трудно ще е това. Тоест няма да има особено добри условия за пожари, тъй като наистина ще има доста валежи. Водата ще помогне, но пък вятърът от друга страна, казвате, може малко да затрудни работата. Да, все още ще има вятър. Сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Какво прави българина, както казваше предишният премиер, който си е надвил над Масрафа, отива в Гърция? Там какво да очаква? Ето, имаме и една подготвена картинка за Гърция. Този циклон, който ще се формира над Балканите, всъщност ще донесе най-много валежи за Гърция. Тук, в Гърция, тук съм отместила малко погледа, за да виждаме точно района там. Ако в България количествата на валежите, които очакваме, са между 50 и 70 литра на квадратен метър, онези локални екстремни стойности, за които предупреждаваме, то в Гърция, в много райони там, ето тук, включително и в залива Солунския залив, в Тесалия, количествата на валежите ще надхвърлят 100-150 литра. При това такива значителни валежи в района се очакват 3 последователни дни. По тази причина и колегите от гръцката метеорологична служба са издали червен код. Наистина количествата на валежите ще са значителни. Там сега има много българи, които почиват. Нека да имат предвид това. Преди 4-5 години имаше един такъв случай с циклон, по който много коли бяха отнесени. Да, помня. Да, така че ако сте някъде близо по края брега и започне да вали, нека да имате предвид. Нека да имате предвид това. Прогнозата за времето с доктор Анастасия Стойчева. Благодаря ви. Както разбрахте, стойте си тук в България, защото в Гърция поне времето няма да е много приветливо. И останете с твоя ден.